да снимам, докато още не сме оттрупали цялата стая с багаж. Ето така, всяка стая си има баня и туалетна, каза жената. Супер. Много е добре. Я да видим гледката. Супер е. Харесва ли ти, мамо? Да. Да? Добро утро и здравейте от тази прекрасна гледка. Станахме преди малко и се намираме в Доспат. Дойдохме отново тук. Има вече едно видео направено от тук, така че ще видя дали нещо друго интересно можем да заснемем. Мога да заснема и да кача. Намираме се в съвсем друга къща. Този път сме доста далече, както виждате и от кадрите, от язовир Доспат. Това са къщи за гости род тур. Добре са къщите. Аз като цяло, знаете, нямам много претенции към това, но снощи беше някакъв зверски студ. Вече времето е такова, че сутрин и вечер става доста хладно. И ние имаме парно в стаята и другите имат парната, обаче абсолютно не работят. Явно трябва някъде от централно да се включи. Нямам с нея идея. Ванеса е спала с не знам колко чифта дрехи. Сега ще ви покажа как изглежда. Отрупана е с блуза, с боди и с две якета. Не съм взела нищо с дълъг ръкав. Не знам защо. Като цяло изех супер много якета, но нищо с дълъг ръкав не взех, а пък аз имам само това единствено с дълъг. Запляме ръката. Сега ще слизаме долу да закусваме. След това мисля, че ще ходим на някакъв резерват в Гоце Делчев за сърни и елени. Там не сме ходили, така че ще снимам оттам. И между другото забравих да кажа, че се намираме в най-малката стая. Буквално сме в дядовата ръкавичка. Нямаме гардероб, което е супер тъпо, защото всичко ни седи там нахвърлено по земята. И общо заето е доста неудобно. За 3 нощувки сме тук. И се надявам да си почина, защото първоначално мислехме да идваме без деца, но в последствие се оказа, че всеки ще си взима детето. И нали, няма как другите да са за деца, пък ти да не си вземеш твоето, защото започваш да такова едно гузно да ти става. Да. Има и хубави материи. Картофи с сирен. Пред си мога да вземем това. Мой си. Ще видим как аз има глава и лък салат. Ехе! Тук всички животни са пуснати. Гледай! Мале, дойдохме на зоопарк в Хаджидимово. И тук е пусната и може да си ходиш сред животните. Тръгна Камилата към нас, супер много се стреснах, обаче е много красиво и много... Буквално си в гората. Колко пари са? Страхлите, мами? Не, как не?
Прибрахме се от Гоце Делчев преди малко и току-що си хапнах ето това корни, което между другото е супер вкусно. За първи път го виждам, не съм го виждала към нашия край. Сега си почиваме. Какво правиш, мамо? Сега си почиваме. Момчетата слязаха долу да правят барбекю. И ще слизаме да вечеряме. Нищо кой знае колко интересно, че да снимам. Но утре е специален ден за мен, защото ставам на 26 години. Имам рожден ден и да, не мога да кажа, че се вълнувам. Вече не се вълнувам както преди години, но пък 26 с 26. Казват хубави години. Купих си от магазина едни свещички, обаче сега мързи да отида да ви ги покажа. Ще ги видите най-вероятно утре. Да, като цяло плановете за утре говориха да отидем някъде на пикник или нещо такова, да се съберем някъде и да излезем. Надявам се да се случи, че повечето пъти казваме някакви неща и накрая не стават. Но да, днеска в Гоце Делчев между другото беше хубаво. На зоопарк аз между другото вече не знам какво записах и какво не. Но на зоопарка, който е в Хаджидимово, не в Гоце Делчев, влязах с Ванеса с количката и там си една голяма площ и всичките елени, сърни са пуснати, даже камилата, понита, всичко. И както тя с Ванеса вътре в там, където са животните, и по едно време камилата с леки спавни стъпки започна да се доближава към нас. И аз, между другото, не тръгнах да бягам силно, за да знам ли, за да не я стресна, но тя продължаваше да върви към нас и толкова се сблъскахме всички на вратата, на входа, че изобщо аз и Ванеса не успяхме да излезем и се наложи просто да избягаме от нея. Като цяло малко си влязах във филма. Вкусно ли е, мамо, зранчето? Да. Много ли? И бъзи. Добре. Щом детето е щастливо, това е важното. Значи днеска нашия приятел е ходил да лови и е хванал няколко, това не знам какво обаче, трябваше да го питам. Между другото не очаквах, защото предния път, като идвахме на доспад и 3 дена подред ходи да лови и нищо не успя. И този път явно успял. Ама не знам каква е тая риба, не съм много запозната. Оха. Между другото аз не съм показвала кухнята, ето как изглежда. The next day. Дайте шестичка. Те иначе закуска са направили. Добро утро, днес се събуждам на 26. Много е хубаво да се събудиш. Какво минава сега, бей? Много е хубаво да се събудиш на по-различно място, особено сред природата. Любимо ми е. Благодарна съм за всичко, което имам в живота и за всичко, което ми се е случило. 26 са едни хубави години, така че надявам се тази година да бъде още по-добра от предната. Сега ще ви покажа между другото какво ми подариха. Кога слязах долу и ако бяха украсили всичко, наистина не очаквах. И подаръка е супер готин.
Ето тази супер и яка престилка, между другото, с моето лого. Много ми хареса. И следващия подарък от моите приятели. Ето тази свеж, която между другото уха наистина много яко. А подаръка от моят мъж е... Само секунда. Е парфюм, който между другото мирише уникално. Много яко мирише. Ето така изглежда. Секунда. Сега отиваме към Сърница. Ще си направим един пикник сред природата. И след това ще се приберем и ще празнуваме вечерта. Първо ще отидем да купим торта, защото нямам. Имам само свещичките. Хей, здравей! Много е яко тук, нали? Да, много ми харесва така полянка. Да? Я кажи къде сме? На язовир. На кой язовир? Спад. На Дъспад? Ваниска! Ванеса! Кажи здравей, мам! Харесва ли ти, мамо? Да. Много е приятно тук, обаче доста пече слънце и решихме да се преместим от самата полянка горе на ресторанта. Ето там зад мене има ресторанче, така че най-вероятно ще седнем там на сянка. Пък тук отзаде си има много хубава детска площадка, така че децата могат да си играят съвсем спокойно. Абе, като цяло Сърница много ни хареса, много по-оживено и не знам, някакси по-хубаво ни се стори от Доспад. Доспад също е хубав, доста по-спокоен. Искам само да ви покажа каква красота е тук. Това са някакви вилички. Всяка вила си има име и са просто супер сладки. А пък и там сега не ми се качва, ще доближа. След такива уникални. Давай издрънкай. Ще бой. Кой той бе? Чакайте да ви покажа центъра на Сърница. Сега да пазарим. А там е общината. Нашата къщичка отвън как изглежда.
Много е сладичко. И красивия залез. Виж как е Милка. Той идеята е да го оцелим. Ще ме изчака малко. Не, аз имам само масло. Ама и децата искат сега да духнат. Айде още не път! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy! Happy birthday to you! Малко импровизирана торта. Добре, как ще запълним? Къде запълкна?